Истинската история зад Хелоуин и защо не трябва да участваш. Всичко започва преди над 2000 години с древния келтски празник Самуин, отбелязван в нощта на 31 октомври срещу 1 ноември. Този ден маркирал края на селскостопанския сезон в келтския календар. Според вярванията на келтите, в нощта на Самуин границата между света на живите и мъртвите е най-тънка и починалите се връщат като призраци. Келтите оставили храна и вино на прага на къщите си, за да държат на страна духовете, и носели маски, когато излизали, за да се сливат с тях. Келтските жреци, друидите, палели огромни огньове, за да прогонват духовете и извършвали жертвоприношения, включително човешки. От тук идва и английската дума bonfire, съставена от думите за кост и огън, защото след огъня оставали само кости. На този празник друидите гадаели, свързвали се с тъмни духовни сили и извършвали окултни ритуали. През 8 век римокатолическата църква трансформира празника във Вси светии, а нощта преди него става известна като Хелоуин. През 19 век ирландски и шотландски имигранти възраждат тези традиции в Америка. Първоначално правили номера на съседите си, които им давали подаръци за да спрат. Така постепенно празникът придобива днешния си вид. Днес Хелоуин е комерциализиран, но смисълът му остава същият – честване на тъмнината, окултното и демоничното. На този ден и до днес се правят ритуали, а участието в Хелоуин допринася за сатанинската енергия на празника и нормализирането на злото по света. Библията ни предупреждава да не се намира между теб никой, който прекарва сина си или дъщеря си през огън, или врач, или астролог, или заклинател, или гадател. Словото също казва: и не участвувайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. Ако си християнин, не участвай в Хелоуин, колкото и невинен да ти се струва. Сподели това видео с приятел и бъди светлината на света, както Библията те призовава. Ако пък не си вярващ, знай, че Бог те обича и даде своя син за теб, Исус Христос. Само един се завърна от света на мъртвите, и това е именно Той. Светлината винаги е по-силна от тъмнината. Избери правилната страна в този конфликт. Не само на Хелоуин, а и за целия си живот.